Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Имфая. Светът се развива с много бързи темпове. Това няма кой да го отрече. Това е факт и е наяве. И именно в това забързано ежедневие с роботизацията, с изкуственият интелект, ще се загубят и много професии. Но още по-големият проблем е, че хора, които цял живот са работили една и съща работа, ще са задължени да се разделят с нея. Защото роботът X, Y или роботът Z ще заеме вашето работно място. Истината е много трудна за приемане. И разбирам, че много малък процент от хората биха я приели, което е нормално. В крайна сметка, в живота е както и в джунглата. Оцеляват именно най-силните и именно хората, които могат да се адаптират най-бързо и са най-гъвкави. Много хора по света не са готови за тези нови правила, за тези нови промени в живота. И се надявам, искрено се надявам, този видеоклип да помогне на част от хората. Днес в този видеоклип ще споделя с вас за професии, които ще се появят до 2300 година. Дали ще работите в част от тези професии, дали ще сте в тези сфери, е лично ваш избор. Защото едно е сигурно. Светът ще се промени изцяло до 2300 година. И лично от нас зависи как ще подходим към тази ситуация. И преди да започна този видеоклип, искам да споделя с вас, че този видеоклип е направен изцяло с образователна цел. Дали ще приемете, дали няма да приемете това, което говоря в клипа, е личен избор на всеки един човек. Приятно гледане, приятели! Нашият свят непрекъснато се променя и това се случва с невероятно висока скорост. Преди няколко десетилетия малцина знаеха как да заобиколят специалистите, но сега те са много важни работници в много области. Светът продължава да се променя, а и с него и ние се променяме. С ентусиазъм ще говорим за напълно новите професии, които дори сега не знаете. Нека да видим какви интересни професии ще започнат да се търсят до 2300 година. От анализаторите по киберсигурност до менеджери на космически туризъм. В това видео ще ви представя 10-те най-търсени професии на бъдещето. Анализатор по информационна сигурност. Тъй като в момента цялата информация се съхранява предимно в цифровите медии, хакването на тези медии може да доведе до много сериозни последици. От изтичането на важна информация и заплахата на живота на хората до краха на дадена компания или организация. В това отношение такава професия като анализатор на информационната сигурност изглежда изключително важна и търсена сега. А какво да се каже за 2300 година, когато компютрите и сървърите ще са на едно много по-високо ниво. Всъщност анализаторът по информационна сигурност постоянно анализира необработените данни от различни източници на събития за сигурност, до поддържане на повишеното ниво на сигурност на организациите. След това специалистът комбинира и сравнява данните, за да получи нов набор от данни, с който той и други IT специалисти в последствие ще могат да работят, за да изготвят алгоритми за повишаване на сигурността на сървъра. А анализаторите също планират да внедрят общи мерки за сигурност и защита на компютърните мрежи и корпоративните системи, а техните отговорности непрекъснато се разширяват поради увеличаването на броя на кибератаките. Според статистиката, в момента това е една от най-търсените професии на бъдещето. До 2300 година се очаква 32% ръст на специалистите в тази област. Очакваната заплата на тези специалисти също радва, която по голяма вероятност ще съставлява около 100 000 долара годишно. Ако все още не можете да вземете решение за бъдещето, защо не се опитате в тази потенциално печеливша област? Адвокат по робоетика. Роботиката е едно от най-бързо развиващите се индустрии в света. Може да си помислите, че това не е съвсем вярно, и ще сте в грешка, защото практически всички имаме роботи. Говоря за виртуалните асистенти в смартфоните ни, като Siri и Alisa.
И това е само началото. Според прогнозите, 20-те години ще се превърнат в ерата на роботите. Железните същества ще бъдат често срещани във всички сфери и ще помагат на хората в почти всичко. Роботите ще станат наши пълноправни помощници и животът ни ще се промени значително. Както разбираме, за да установят контакти между роботи и хора е необходимо да се създаде нова професия. И именно това се смята, че тя може да е адвокат по робоетика. Такъв специалист ще действа като посредник между хората, роботите и изкуственият интелект, установявайки морали и етични закони, по които машините ще работят сред живите същества. Мениджър по космически туризъм. Космическата индустрия също не стои на едно място и се развива с много високи темпове. Според прогнозите, през следващото десетилетие космическите полети ще станат съвсем обикновено нещо. Това означава развитието на частната и гражданската астронавтика, което ще включва обиколки в космоса и възможност за отсядане в космически хотел, например. Според оценките, тази година може да се появи първият космически хотел в историята на околоземната орбита. В продължение на няколко години с този проект се занимава частната компания Bigelow Aerospace. Освен това, някои експерти прогнозират ръст на частните космически полети като цяло. В тази връзка има нужда от професионалисти, които ще направят тези пътувания безопасни и забавни. Такива професионалисти могат да станат именно менеджери по космически туризъм. Те ще се занимават с подготовката на обиколки извън нашата планета, както и с организирането на интересни маршрути в близост до космоса. Дизайнер на виртуалната среда. За никого не е тайна, че през последните години виртуалната среда буквално завладя целият свят. Ако преди години VR устройствата се смятаха за нещо невероятно и специално, то сега те се считат за съвсем обикновени неща, които се използват от огромен брой хора. Според прогнозите на анализаторите, до 2028 година милиони хора ще прекарват часове в виртуалната реалност. Ще живеят изцяло нов живот, работейки, учейки и забавлявайки се онлайн. В тази връзка се смята, че такава професия като дизайнер на виртуалната среда скоро ще стане много популярна. Дизайнерът на виртуалната среда ще се занимава с проектиране на виртуални светове и ще създаде подходящи условия за всеки конкретен човек. Той ще проектира условия за бизнес срещи, продуктивно учене, игри, забавления. В допълнение към това, такъв специалист ще разработва различни проекти и модели, като VR музей, определени елементи от инфраструктурата на мегаполиса, инженер по възстановяване на околната среда. Бързото развитие на науката и технологиите, това е нож с две остриета. От една страна, появата на нови технологии прави живота ни много по-лесен, ярък, наситен и удобен. От друга страна, масовото производство на технологии и различни стоки имат лош ефект върху околната среда. Това включва проблеми с флората, фауната и климата като цяло. Несъмнено климата ще се влошава и следователно в близко бъдеще ще има нужда от специалисти, които по някакъв начин ще могат да нормализират ситуацията. Експертите смятат, че именно тези хора ще са инженерите по възстановяване на околната среда. Те ще се борят с замърсяването на околната среда, ще допринесат за опазването на застрашените видове флора и фауна, а също така ще рехабилитират екосистемата на места с депресивна екология. Смята се, че през 2029 година тази професия ще стане особено търсена. Куратор на лични данни. Някои футуристи са уверени, че в близкото бъдеще учените ще разработят иновативни технологии, благодарение на които ще можем да преведем човешкото съзнание в цифров код и след това да го прекачим на изкуствен мозък. С други думи, нашето съзнание ще може да живее завинаги и под формата на код, което означава, че човечеството ще стигне до един вид безсмъртие. Има и други теории, според които интерфейсите мозък-компютър ще станат широко разпространени до края на 20-те години. Такива интерфейси и устройства ще позволяват на хората да четат и записват техните мисли, спомени и мечти. Също така да ги споделят в социалните мрежи. Ако това наистина се случи, тогава ще има нужда от специалисти, които да управляват тези операции. Някои експерти смятат, че именно кураторите на лични данни ще се заемат с тази задача. Те ще помагат на потребителите с невронният интерфейс и интернет и ще адаптират информационните потоци и структурата за необходимите данни. Дизайнер на човешкото тяло. В момента се развиват такива медицински отрасли като биопротеза, пластична хирургия, трансплантация на тъкани и така нататък. В това отношение много експерти прогнозират, че до края на 20-те години на 21 век възстановяването на тъканите и подмяната на органите
ще се превърне в нещо съвсем обичайно за хората. Всичко ще стигне до там, че самите хора ще могат да създават външен вид, който искат. И именно тук дизайнерите на човешкото тяло идват на помощ. Ползвайки биоинженерство, дизайнерите на човешкото тяло ще помагат на хората да изглеждат по начина, по който винаги са искали да изглеждат, като моделират техните тела, органи и части. Дизайнер на интерфейса за безпилотните самолети. И нека отново да се върнем към роботите. Според прогнозите в близкото бъдеще, роботите не само ще заемат позициите на определени асистенти, но и ще станат пилоти на самолети и хеликоптери. По-точно, все повече и повече безпилотни и напълно автоматизирани самолети и хеликоптери ще се появят в света, в който няма нито един пилот човек. И все пак, в началото не можете да разчитате изцяло на роботите. Първоначално човек трябва да разработи компетентен и добре обмислен интерфейс за безпилотните самолети. С това ще се занимава именно дизайнерите на интерфейс за безпилотните самолети. Дипломирана медицинска сестра. Може би сте се изненадали, когато сте чули тази професия, но според прогнозите на редица анализатори, професията дипломирана медицинска сестра наистина ще се превърне в една от най-търсените в света до 2300 година. И до този момент очакваният темп на растеж на тази професия ще бъде между 28 и 30%, а възнаграждението на самите медицински сестри ще се увеличи значително. Някои експерти смятат, че до 2300 година висококвалифицираните медицински работници ще получават между 70 и 100 000 долара годишно. Тези изчисления се отнасят за развитите страни, такива като САЩ. Смята се, че до 2300 година медицинските сестри ще комбинират няколко работи наведнъж. Едновременно ще работят като медицински сестри, анестезиолози или акушери. Търсенето на тези професии е свързано с застаряването на населението. С оглед на съвременните тенденции, при които в много страни старението е един от главните проблеми, необходимостта от медицински сестри е очевидна – физиотерапевт. През последните няколко десетилетия темпът на живот в много страни се е увеличил значително. Съвременният свят може да се опише с думи – постоянно бързащ. Хората се стремят да изпълнят огромен брой важни задачи за себе си, включително работа, срещи, хобита и още много други неща. Не е изненадващо, че с такъв темп на живот повечето хора няма да успеят да се грижат за своето здраве и благополучие. В това отношение професията физиотерапевт ще стане все по-важна и значима професия. Физиотерапевтът е висококвалифициран специалист с клинична мисловна база, знания и важни умения и способности, включително в областта на най-новите медицински технологии. Този специалист може да ни позволи да се справим с проблемите, които имаме свързани с нашето здраве, да водим курсове за рехабилитация, да предложи съвременни методи за подобряване на нашето здраве, лечение на заболявания и много други. Смята се, че до 2300 година здравословното състояние на хората ще се влоши значително и именно за това физиотерапевтът ще се превърне в една от най-търсените професии в света до 2300 година. Очаква се 35% ръст на специалистите в тази област. Не се учудвайте, ако всеки трети от вашите приятели ще започне да работи в този отрасъл. Разбира се, част от хората няма да повярят на това, което казвам в този видеоклип, а друга част ще повярват. Но само много малък процент от хората, които наистина вземат при сърце това, което казвам, ще са подготвени за новия свят. Несъмнено, роботизацията от една страна ни улеснява, прави живота ни по-лесен, по-забавен, по-функционален. И именно с тези нови технологии трябва да свикваме, защото с всяка изминала година те ще стават все повече и повече. Лично от нас зависи как ще подходим към тях. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, предполагам, че знаете какво трябва да направите. Задължително един лайк, един коментар и едно споделяне в социалните мрежи. По този начин помагате на мен и на моят канал да расте и да се развива. Очаквайте скоро много нови интересни видеоклипове, които съм сигурен, че не сте ги виждали никъде в България. Чао, приятели! И до скоро!